Защо водопроводчиците обичат поп-арта? Това не става ясно от пръв поглед. Може би трябва да обясним на слушателите и зрителите. Това е хубаво, че не става ясно от пръв поглед. Значи, според мен, всяка една изложба трябва да има, така да се каже, един фронт, едно лице, една идея и някъде между редовете, вече на второ, на трето гледане, да стане ясно някои от аспектите за идеята на изложбата. Всъщност, повода за тази изложба беше наистина един реален случай, в който няма да влизам в детайли, но живота е толкова пъстър и интересен и всяка една идея, която създава един творец или от какъвто и да бил жанр, не може да бъде по-уникално странен, отколкото е живия живот. Тоест, винаги живота ни изненадва. Но на второ вече така преосмисляне на това, което ми се случи, ми се случи нещо странно наистина. Един човек от, така да ги нарека, от ниските социални статуси, каквито са примерно бачкерите, работниците, водопроводчиците, беше си изографисал на гърба име на Анди Уорхол и всъщност това много ме провокира. И въпросът, който веднага му зададох, беше: наистина ли това е същия художник? И стигнах до извода всъщност, че така ние хората сме странни в това отношение да подценяваме другия, различния. Тоест почнаха да ми навлизат в главата разни идеи от това: добре нормално ли е един такъв човек, примерно, който си няма абсолютно никаква, така да се каже, няма никакъв досег до поп-арта, да харесва иконата на поп-арта. И вече в този ред на мисли, като прочетох така някои автори, да речем, като Джон Гришъм и от този тип американски изследователи на психологията, на философията. След това няколко така размисли, например, нормално ли е в такива объркани времена всичко това да се случва, без да навлизам в политика, но социалните пластове, които са се разместили, едни хора излязли отдолу, се качиха отгоре, т.е. смениха се нещата. Т.е. целият свят представлява в момента един много объркан пъзъл и всъщност групата, обществото като група, то може да подкрепи идеята. Но идеята винаги идва от индивидуалното. Тоест, индивидуалното е нещото, което ражда, което създава. А групата в повечето случаи или се притеснява от идеята и гледа да го размие, да го унищожи, или пък всъщност, ако е вече нещо значимо, може да го издигне, да го поощри, но то групата не може да създаде идеята. И всъщност такива въпроси от типа на къде вървиме сега в една масовост, т.е. домовете ни са еднакви, дрехите ни са еднакви, възникването на така наречената поп-арт култура, т.е. масовото придвижване на групата, и изведнъж един човек, който примерно изпълзял от някъде си, се докосва до величието на поп-арта и това е един сблъсък, не само цивилизационен, интелектуален, ами и логичен, антилогичен. И в този ред на мисли, вече като си задавах тия въпроси сам за себе си, стигнах до извода, че това е едно извисяване на малкия човек, т.е. това е за него един героизъм, т.е. той го чувства като нещо, че е различен. Всъщност той сексуално беше различен от нас и може би това е, така да се каже, двигателя. Т.е. тези хора са различни, те са така много сетивни, много са чувствителни и искат да се различат от другите, и понеже и обществото ги така дъмгосва, и се получи малко комично, малко смешно, но всъщност това е един анализ, според мен, изложбата на цялата епоха и на времето. Цялата ми идея всъщност е, че логичното не е винаги най-доброто. Тоест, алогичното и нестандартното са за мен нещата, които карат човека да се спре, може би за минута-две да се замисли, и като прибавиме така, че
цялата тази история беше и за мен много нестандартна и аз затова се спрях на тази изложба. Иначе, нали, като професионалист винаги съм подготвен и с други неща, но просто и с галеристката, като говорихме с Роси Гецова, ставаше на идея и за друга идея, но тази и на нея хареса също, както и на мене. И се оказа, примерно, нещо по-различно. Добре, стилово, вие сте известен, че сте работили в съвсем други сфери, а сега изведнъж поп-арта. Как така стигнахте до поп-арта и се чувствате комфортно в него? Това е още една провокация вече за самия мене и от гледна точка на стилистическо на изложбата, на стила на изложбата, бих казал, че това е една игра между любимия ми неоекспресионизъм и поп-арта. Тоест, бих разкрил една тайна, че всъщност този изблъсък, това умесване, т.е. това миксиране, само по себе си е нещо невъзможно. Тоест, едното е дълбоко екзистенциално като проблематика, като естетика, т.е. като антиестетика, а другото е обърнато към обществото, към социума, т.е. то гледа да реализира даден продукт. Но всъщност, като се гледа малко по-внимателно поп-арта, се вижда, че това изкуство възниква именно като една реакция на интелектуалния потенциал на художниците срещу простачването, оскотяването. И аз още взето в естетически план точно това съм подел като идея, че ние до такава степен изпростяхме, че се превърнахме в едни сурогатни образи на самите себе си. И до голяма степен това нещо естествено е смешно, но като го миксирах с естетически, с неоекспресионизма, се получиха така едни много, би ги нарекал, двузначни неща. Значи, на първо ниво, разбира се, има един нездрав, веселяшки дух изложбата, но вече между редовете се вижда, че всъщност това е продукта на постсъвременния човек. Тоест, той е толкова усукан и объркан, че просто е като някаква странна форма между реално и нереално.